Мариана Пенчева преподава на първи клас. Тя беше първата тествана в Русенското училище Иван Вазов днес. Стеснения всеки човек има, разбира се. В края на краищата аз, както и други мои колеги, имам и хронични заболявания, които са несъвместими с тази инфекция и смятам, че това е първата крачка, която трябва да направя. От 20 тествани учители в основно училище Иван Вазов всички резултати бяха отрицателни. Те сами заявиха желание, това е абсолютно тяхно решение. А учителите в Бургас искат да бъдат тествани и учениците. Бих казала, че това е от наша страна. Добре е да бъде направено обаче и от страна на учениците. Защото спокойствието трябва да бъде взаимно. И децата все още, аз съм на втори клас, искат да се гушкаме, да отдаваме своята любов и не е безопасно, ако нямаш направен такъв тест. За лична безопасност и за безопасността на учениците, с които работя. Също така и за семейството, при което се прибирам вечера дома. Директорът на училището вече е преборил вируса и затова съветва колегите си да се тестват. 51% от тези, които имат право на тестване, са заявили желание, но списъка е отворен до края на седмицата, до 29-ти. Всеки, който има желание, имаме необходимия брой тестове и може да бъде тестван. При установяване на положителна проба на учител се карантинира целият клас. Масово тестване за коронавирус предстои и за персонала в детските градини.